Премина още една година, но всичко е точно. Нека си пожелаем честита 2018 година и да бъдем здрави и най-вече щастливи. Трябва да бъдем и позитивни, защото, както знаете, външният свят е отражение на вътрешният. И когато ние мислим позитивно, привличаме щастието. Трябва и да бъдем благодарни, за да оценим нещата, които имаме. Защото, както ви казах, когато се фокусираме в хубавото, ами хубаво се и случва. Трябва и да вярваме в себе си, в мечтите си, в това, че всяко едно нещо, което можем да си представим, може да се случи. По пътя в преследването на мечтите ще има хора, които ще ни плюят и които ще са срещу нас, но ние не трябва да им обръщаме внимание. Трябва да вярваме в себе си и да се фокусираме върху нашето собствено щастие. Затова за 2018 година нека поставим едно ново начало. Началото на глобалното щастие.